Studio Niko Ivanov.
как ме промени. Агапе тази любов живот ми подари. Ах, божествена любов, тя ме промени. Агапе тази любов живот ми подари. Сестринато ми семейство, едно дете е прекрасно за слава Господна. И както Бог ни учи, ние всякога ще благодарим на Господа за неговите благословения. Всички ние знаем, че едно от най-големите благословения, което Бог ни е дал като семейство, това са децата. Това е голяма радост за всеки един от нас. И сега ние ще благодарим именно на Господа и ще представим това бебенце пред нашия Господ Исус Христос. Защото най-голямата грижовност, която можем ние да искаме, това е от Господа. Амин. Така че ще помоля майката да дойде, да, с бебето да се молим. А бащата го няма, той е Фания, да, нали? Да. Фания. Айде. Ела тук. Ела. Ела, Саси. София. София. Господи, ние ти благодарим за този прекрасен ден, който ти ни подари, тази малка принцеса София, Боже. За благословение на това семейство, Господи. Благодарим ти за всичко, което правиш това семейство. Сега, Боже, ние издигаме малката София пред Тебе, за да може ти да се грижиш цяло най-добре за нея, Боже. Да поставиш Твоите ангели-хранители над нея, Господи, над майката, Боже, и да опазваш живота ти, Господи. Но когато порасне, Господи, да стане една от Твоите верни последователи във вярата, Боже. Както те моля за малката София, така те моля и за майката и за бащата. Бащата, която е далече на чужбина, Господи. Ние те молим ти да го опазваш и както, Господи, ти да благославиш трудът му, който той работи за прехрана на това семейство. Благослови целия дом на моя брат и на моята сестра. Издигаме в Твоето име, Господно. И ние днес всички събрани се съгласяваме и казваме амин. Амин. Бъди благословен на малка София в името на Исус. Господ Бог да ви благослови с тази голяма радост, София. Мина, разбрали защо се случи тази брат? Благословение на целия ви дом. Айде, брат. Айде, защо? Ясно, бързо, защото има друга работа. Прекрасно е, прекрасно е. Пепа, айде, ми чай, да ти кажа. Ostali laki da pili. Toško. Toško. Ostali četiri. Pili. Pili. Pili.
се рукледи си. Има че да се крича. Е, кай постали лаки чак? Да, джунга, а да ги покалива никъде. Ами, не на кола бих им, пощари, мамо ша. А че ми да лече, а два и стиля лече. Буката кака, папа, да ги лалва. Буката кака, папа, да ги лалва. Да ги лалва, да ги лалва, да ги костумя, ма рече, а ке са ти веските. А ке ми да дава. Пенадес ке пиди, а ке. Да ги радва цял живот, ни чай да сме трикате. А ти ми дала пицеля с тинстител, ни чай да ви. Ни стинка да ти дала с жилята за рада. Хала се така, ако тапка. Хала са ти. А шта че? Николета, на че правате? Нека ти. Хава, най-голоси чувство. Ай, бам, бам. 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 Ай, па, пускайте баба. Да, да. А, да. А, да. Въплачи, ромиче. Оканете ме, че канят ме въщи. И сега ми се лев направо. А, я въплачи, че. Браво! Е, лёгко. София, джапаш ти яташка папа. А че, дайте ти бъде към кисти, джашка ми е. София, джапаш ти яташка папа. Айде, да те махате ми. Знаеш като тук? Айде. Айде, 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 А каре си лам лаки, айде те лаки, удава лаки. Само Бариса, ти към е всичко шумно. Преходи бър Бариса. Майка ще ми на Бариса си. Ела са на пудика на била. Айде по пуди. Баба, боги ти я лачи маста. Сиден ту мен из пели стари. Айде че ту колина. Айде че хама си гарачи. Абе аз ще керат хама си гарачи. Ела е това, мама. Буплачи, че е роби на пропа, а волачи. Джади, коне? Най. Ай, бати, да те мекем от дел, а тя са сте вестетки. Динар, динар. Спасибо за просмотр!